Телевизията Евронюс България, това са минутите за икономика. Тази вечер имаме една доста интересна тема. Ще се опитаме да направим паралели с едно не толкова далечно минало. Ще поговорим за кризата от 2008 година и задава ли се друг подобен сценарий, само че с частния дълг в Съединените американски щати. Ще поговорим кои компании могат да бъдат засегнати от войната в Близкия изток. Ще поговорим също и какво има в портфолията на компаниите, които дават частен дълг. Не на последно място ще обърнем внимание на два метала, златото и среброто, и какво се случи или по-скоро какво не се случи с цената им на фона на кризата в Близкия изток. Отговорите на тези въпроси ще потърсим от Здравко Пенелиев, главен инвестиционен анализатор в Benchmark Finance. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Нека да започнем по-скоро обучително с нашия първи въпрос. Ще говорим за дълг тази вечер, но за какъв дълг по-точно ще говорим? Сега, за да обясним какво точно представлява частния дълг, е важно първо да обясним, че въобще съществува пазар, наречен Private Equity. И Private Equity пазара, най-просто казано, са всички непублични компании в света. Сега, разбира се, в случая говорим основно за това, което става с щатската икономика, тъй като там е най-интересна ситуацията в момента. Идеята е, че да, ние знаем кои са публичните компании, Microsoft, Nvidia, компании, на които може да купуваме акциите на борсата. Има обаче доста компании, които не са публични. И когато така компанията е интересна, да речем, това са най-вече компании, които са в софтуерния бизнес, в сферата на биотехнологиите, т.е. под една и друга форма индустрии, които имат потенциал за доста експлозивен растеж. Има фондове, вече Private Equity фондове, които имат интерес към тези компании, могат да купат цялата компания, могат да купат част от нея. Да речем OpenAI, компанията, която създава ChatGPT, тя не е публична компания. И интересно става, когато тези фондове искат да финансират покупката на някаква такава непублична компания. Финансирането се осъществява чрез използването на leverage, който той е земен капитал, който обаче, това, което е особеното при тези сделки, е, че дълга не отива в фонда, който купува компанията, отива в купената компания, което дава една много голяма свобода от гледна точка на употребата на такъв кредит. И аз още преди 2 години, когато също се запознавах с модела, по който работи целият бизнес модел, по който работи цялото това финансиране, така само по себе си става едни червени флагове, тъй като когато можеш да теглиш дълг, който дълг обаче не отива при теб, а при компанията, която ти искаш да придобиеш, само по себе си това е някакъв червен флаг. И в момента има някакъв проблем, силно казано, но има пукнатини, които се получават около цялата тази екосистема, защото тук те са 3 основните компонента. Компанията, която ще бъде придобита, фонда, който я придобива и начинът, по който се осъществява. То е институцията, която прави финансирането. И проблема е, че в момента имаме така от известно време относително високи оценки като цяло на целия технологичен сектор и всички технологични акции, независимо дали са публични или не. И от друга страна имаме високи лихви. Високите лихви, те не влияят само на публичния дълг, т.е. държавни облигации или корпоративни облигации. Те оказват влияние при финансирането, което става зад кулисите. Това по някакъв начин създава известни затруднения от гледна точка на обслужването на този дълг. И това, ако погледнем компаниите, защото пък компаниите, които осигуряват финансирането, те огромен процент от тях са публични. И ако погледнете акциите на тези компании от началото на годината, ще видите едни така не лоши корекции с порядъка на 30-40% в нисходяща посока. Доста се така повдига въпроса, може ли това да бъде наченка на 2008 и това, което се случи тогава с банковата система. Това е много важен въпрос, който според мен по-скоро отговор е не. Няма страшно за системата. Защо това е така? Защото мащаба като цяло на Private Equity пазара е доста по-малък от мащаба на публичния пазар. Тоест публичния пазар, капитализацията на американски публични компании около 4-5 пъти по-голямо от това, което е Private Equity пазара. Но от друга страна, това, което е така важното и което отговаря на въпроса защо нямаме системен риск, е, че тук банките не са кой знае колко замесени. Банковата система, тя е гръбнака на финансовата система и обикновено тежките рецесии, кредитни сътресения идват тогава, когато стане някакъв проблем с банковата система. Това в момента не се случва. Това са компании, които са далече
от банките и поради тази причина аз и да има рецесия, мисля, че ще дойде оттам, така ако мога да го кажа. Споменахме вече рецесия, може би това е слонът в стаята през тази година, за който трябва да говорим и ние се опитваме да говорим в ефирът на нашата телевизия. Нека обаче обърнем внимание на една друга връзка и се надявам вие да ми дадете всъщност вашето мнение. Колко е реална тази връзка? Война в Близкия изток, проблеми с заливните монархии, с износа на петрол, с доларите, които, ако приемем тезата, че те се връщат обратно на американския фондов пазар при големите технологични компании, можем ли да очакваме там едни движения надолу, например? Сега, че може да очакваме движение надолу, може да очакваме. Въпросът е, че в момента има доста неща, които не са розови, но в същото време тези доста неща идват от различни направления. Тоест, от една страна, войната в Иран, скъп петрол, покачваме очакванията за инфлацията. Това пък покачва очакванията към централните банки да задържат, т.е. да не бъдат с по-ниски лихви или даже миналата седмица в ЕЦБ започна да се говори за покачване на лихвените проценти, нещо, което според мен е абсурдно да се случи, но все пак го има като коментар. И от друга страна, това, което е много по-важното, е макрорамката в щатите и нещата, които стават с трудовия пазар. Хората, които са на финансовите пазари, знаят, че последната една година трудовия пазар е надолу. Нещата по никакъв начин не са положителни. Последният NFP доклад отново показа така отчайващи резултати. Лошото е, че сега, пак казвам, темата е комплексна, но това не е задължително да бъде рецесионен сигнал. Защо го казвам това? Защото AI удря много сериозно пазара на труда вече по целия свят. Тоест излиза, че компаниите, хората, които са съкратени заради AI, икономиката на социално ниво не е готова да ги поеме, което пък вече може да удари потреблението. С други думи, говорим за потенциална рецесия, която може да бъде продиктувана от сами изкуствен интелект. Това го дам просто като храна за размисъл на хората, които в момента ни слушат. Така че нещата на макро ниво не са розови и според мен сътресения могат да дойдат, ако потреблението в Америка продължи да се забавя, тъй като то вече е забавено. Един въпрос, който интересува вероятно доста наши зрители. Имаме война, златото и среброто обаче са далеч от своите върхове по-рано през годината. На какво дължим това? На тази изненада, може би, за много хора. Ами да, то изненадата е, ако сте очаквали, че това е актив, който ще върви само нагоре. Да не оставя, че на финансовите пазари такива неща няма. Нищо, че златото е safe haven, среброто не е safe haven, тъй като среброто просто не е монетарен метал. Там заформи се един много сериозен балон, който по мое мнение се пукна, независимо дали това се харесва на хората или не. Защо дойде спада? Защото долара поскъпна. Истината е, че зад рекордните стойности и на златото и респективно среброто последната година, основният двигател беше отлива от инвеститори към американски инструменти, най-вече американски долари, американски дълг. Сега обаче от началото на годината долара е поскъпнал спрямо еврото с 5%, което за валутна двойка е много сериозно поскъпване. И това всъщност беше кърфицата, която така пуспука малко балона и дойде голямата корекция. Ако така продължат очакванията за това еврото да бъде малко по-слабо от долара и долара поскъпва тази година, това ще бъде много предизвикателна година за ценните метали. Последен въпрос от нашия разговор, въпрос, който го задавам всеки път, когато заедно правим интервю. Ние успяхме да поговорим в предварителния разговор за възможни сектори и сякаш стигнахме до един консенсус, че всъщност ръстовете от, може би, фундаменталния анализ на тази война и последствията вече са изконсумирани, но има ли сектор, може би, или компании, които биха били по-интересни, тези ръстове не са изконсумирани, например? Ами аз не мисля. Проблема с секторите, които печелят най-много от войни и конфликти, че това са силно циклични сектори и сектора расте, докато расте суровината. Тоест, ето сега, освен петрол и природен газ, имаме торовете и компаниите, които произвеждат торове. Ако конфликтът бъде разрешен, пазара на петрол показва, че най-вероятно цените, които в момента виждаме, няма да се задържат. Много имаме backwardation, бъдещите фьючерси са по-евтини от текущите. Така, пазара рядко греши по това отношение и не мисля, че на база геополитическия конфликт има добри инвестиции. Важно е инвеститорите да не се водят от емоции, да гледат малко по-голямата макрокартинка, защото
Да, има възможност да вкараме в беля. Това искам да кажа. Това е страхотен финал на нашия разговор. Надявам се заедно да продължим да следим тези теми в бъдеще. Това беше Здравко Пенелиев, а вие останете с програмата на Евронюс България.